тука, бе, работи, бе! Стигни, бе, той камен, бе! Стигай, бе! Стигайте тия камера тука, бе! Ти си сърната капа, стигай тука, бе! Стигай, бе! Ойде, бе! Ойде, бе, що е работа? Работи, бе! Хайде, буй се, бе! Буй се, бе, той камен! Буй се! Айде, що е работа? Айде, бе! Добър ден! Айде, бе! Овде е началникът на град Ново Конярово, на полицията на Ново Конярово. Ще държи тук цяла област, следва всичко под контрола. И сакам да го питам, може да лага за по-натам тук в тази област да работи. Мислям. Добър ден! Аз тук ме ставя за началник на полицията на град Ново Конярово. Вече 2-3 месеца сме тук. Управо с тази област тук. И ми се погодият тия затворници тук. Ойде! Ей! Иначе, що да кажем, тук работниците, отвари, не е това работници, тия са затворници тук. Ай по камерата да ги фати, у камера. Как работят? Не работи. Айде, ме! Иначе, извинам. Тук всеки ще има някаква причина защо е затворен. Например, че почнем от тази стравеното. Да. Дечкото я ще го гледаме, да. Дечкото с стравено трябва. За него много, завър се малко, бе! На тренерка да видиш, що пишува. Пишува Македония на тренер. Он е затворен. Затова ще на тренерка му пиша Македония. Трябва да му пиша Македония да му пиша. А той тук е затворен, си на тренерка, оти лани в зимата, беше идел на една нива и беше украдел една сделка от нивата. Той там височи от оставата. Айде завър си, бе! Не сме, бе! Работа там. Той е затворен оти много сака да кръши улични. Джамове, такива работи. А той там с търната блуза, завър се малко, бе. Я гледай, колко кадър е патен. Тя е тук, оти уйде напротив у таквото в Гърция, уйде напротив там да се буни за държавата нещо там, за тия работи нещо. Ама целокупно тия са най-големите отсуденици у държавата. Айде, бе! Пушти музика да слушам, от съм много разположен на нещо. Айде! Айде, сус! Завършено е тук, ей! Айде! Айде! Раус, айде! Айде, сега ти е лаптана! Айде! Сега ще наносим лаптана, айде! Айде, един по един! И колони по двойка! И колони по двойка!